Здравейте на всички и добро дошли, днес ще ви покажа един готин трик, с който може да знаете приятелите си. А то именно ще ви познае на колко години сте за под една минута. Дори може да стане по-бързо, ако отговаряте бързо на въпросите. Преди започвам, искам да ви питам дали сте гледали Път ми за 2018, ето тук виждате на екраните си. Ако не сте го гледали, не знам какво чакате, но отидете го гледате, отделих доста време за него, дано ви хареса. И нека за всички вас, които не обичате да губите или не ми вярвате, че ще ви позная годините, схванем на един бас. Ако загубите, ще споделите този клип и ще се абонирате. А ако аз загубя, това няма как да стане, защото аз никога не губя. Ако желаете си купите игри, периферия, книги и много други интересни работи, може да го направите от OZON.BG с промокод GF3 за 10% намаление. Без повече да въртаме каквото и да е, харесайте клипа и нека направо започваме. Намислете си число от 1 до 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, което желаете от 1 до 9. След това, намисленото число ще го наречем хикс. Сега умножете хикс по 2 или вашето число, което сте избрали, го умножете по 2. Примерно ако е 2 по 2, 4, 3 по 2, 6 и така. Направихте ли го? Затова не ви трябва калкулатор. Сега си вземете калкулатор. Вашето число го съберете с 5. Да, може би на някой да се още не трябва калкулатор. Направихте ли го? Готови ли сте? Така, ако сте готови с това, вашето число, което го намерихте, го умножете по 50. Нека повторим от началото. 2 по хикс плюс 5 по 50. Вашето число, което сте избрали, го умножавате по 2, по 2. След това събирате с 5 и накрая общо получено число го умножавате по 50. Така, готови ли сте сега да готвите част? Ако вече сте празнували вашия рожден ден, прибавете 1769 към това число. Макар че не вярвам някой от вас да са го празнували, но има ги такива хора. Така. Ако не сте го празнували все още вашия рожден ден тази година, добавете 1768. Готови ли сте, трябва да сте получи 4 цифрено число? Ако не сте получили толкова цифрено число, значи нещо не сте сметнали правилно. След това от нашето получено число, нека го повторят начало. Числото, което вие сте избрали, го умножавате по 2. След това го събирате с 5. След това го умножавате по 50 и събирате 1768, ако не сте го празнували, и 1769, ако вече сте го празнували. Така, направихте ли го вече? И сега искам да извадите вашата година на раждане от това общото число, което сме намерили. Така, получи се 3 цифрено число. Първото число е вашето число, което избрахте, а последните 2 числа са вашите години. Така е, нали? Но е, че е така. Така, нека сега направя една бърза сметка. Примерно аз избирам 1. 1 по 2 е 2. Плюс 5 е 7. 7 по 50 е 350. След това към 350 ще добавим 1768, защото все още не съм празнувал рождения си ден. И получаваме 2118. От това 2118 ще извадим 2001, защото съм роден 2001 година. И числата, които получаваме, са 177. 1, числото, което избрах, и 17 са моите години. Така че да, може да знаете някои от приятелици. Прилича на тираджия. Както и да е, хора, няма клипът да ви е харесало. Ако е така, оставете по един лайк и се абонирате. Нека не забравяме за нашия бас. Задължени се да споделите клипа сега и се абонирате. Както и да е, хора, боре, че гледахте, оставете по лайк, абонирайте се, giveaway от Setupars ще се реши в следващия Setupars, така че не изпускайте, натиснете тая камбанка, последвайте в Instagram, ghost.front, and don't forget, stay cool.